Номер 40. Петър Дънов, отворена карта. Нови пазар, 10 юли 1900 година. Любезни брате Киров, моля съобщете ми, срещнахте ли човека, за когото бяхте ми писали в прежното си писмо, и ако сте го видели, говорили ви нещо относително работата. Надявам се да сте добре всички и да успявате добре. Как стоят последните съобщения? Имам нещо да ви съобщя, но ще чакам вашия отговор. Дано Бог да изправи всичко най-после. Няма защо да се съмняваме. Неговата сила, неговата правда, неговата истина ще възтържествуват. Но изпитът все ще трябва да се мине. Без него човек на никаква работа не може да се хване. Има много неща, на които не съм ви отговорил, но те всички чакат своето време. Времето ще направи работите по-ясни. Един ден всичко, което вътрешността на душата ни желая, ще се изпълни. Бог забавя, но не забравя. Макар и да дълго търпи, все ще отдаде правото на своите избраници. Днешната тъмнина ще се обърне на бъдеща виделина. Днешните и временни страдания ще изработят по-голяма слава. Всичко, което съм ви писал до сега, надявам се, че разбирате духа на писаното. Защо не е буквата, както казва Христос, но духът, който дава живот? 2 Коринтянам, 3 глава, 6 стих. Твоето желание, което имате, аз го разбирам и един ден и то ще се изпълни. Малко търпение още. Поздрави всички, ваш верен Петър Дънов. Номер 41. Петър Дънов. Нови пазар, 10 юли 1900 година. Любезни брате Киров, днес получих вашето писмо и бързам да ти отговоря. Тук сега виждам, че работи Божият пръст. Мене от 10-15 дена вече как ме чакат и викат мои сродници в Шумен, да ида да ги посетя, да престоя с тях няколко време, но един вътрешен глас ме възпря да сторя това, като ми каза, че Бог е отворил за мене пътя за Варна и там трябва да ида след няколко време неотложно, да сторя волята на Господа. Като ми се съобщи това, аз се почудих, понеже не виждах никаква възможна причина и при това не бях осветен още от Духа Божий. Аз се молих няколко пъти на Господа да ми се яви, да не би сам да се мамя или някой лош дух да ме лъже, да оставя другото поканване, но отговорът беше същият, че Господ затам ме вика и че трябва да чакам, защото Господ ще ми обясни причината. След това Господ чрез духа си ми заповяда да пиша това, което имаше да ми каже. И след това в 7 разговора ми изложи всичко, което за сега трябва да знаем, как стои неговата воля спрямо в синца ни. В последния разговор има особени неща за в синца вази и трябва да знаете всичко. Господ почна да ми говори и да се разговаря от 25 юни и свърши последния си разговор на 8 юли. Когато свърших разговорите му, аз взех последните 3 и щях да ви ги пратя да ги четете, но Духът Господен пак ми каза да не ги провождам и да чакам. И на мен ми стана пак чудно, понеже Господ беше утаил нещо от мене. Чакай, ми повтори Господният Дух. Всичко трябва да стане според Неговата воля. И до днес бях в недоумение. Мир вам, брате, да няма никакви недоразумения помежду ви. Господ иде да премахне злото от помежду, което дяволът е посял. И да ви не блазни нищо, нито да има противоречие помежду ви, да ви не сполети някое зло. Гледайте да не оскърбите Господа, който има толкова голямо благоволение към всинца ни, които сме дали обещание да му служим вярно, без да се повръщаме назад. Кажи на брат Тодора и го поздрави от мен братски. Аз го умолявам, ако има нещо,
да въздържи духа си за любовта Божия. И като се видим и обменим чувствата и мислите на душата си и духът Господен пребъде с нас, всичко ще стане ясно. Аз съм готов да сляза до Варна и даже да дойда до Бургас, ако е волята Господня. Ако Господ е определил Варна, елате. Аз ще съм там. И мисля, че Той е определил това място, понеже и във вашите сърца е положил същото желание. Поздрави доктор Миркович нарочно и му съобщи благата вест, с която Господ ни е сподобил синца ни. Оставам ваш верен Петър Дънов. Номер 38. Пеньо Киров, отворено писмо. Град Варна, 18 юли 1900 година, хотел Орел. До град Нови пазар. Брате Дънов, ние с брат Тодор чакаме във Варна. Утре сряда ще дойде докторът. Ако се забавиш, яви ни за това. С поздрав, Пеньо Киров. От доктора изпратените пари получили. Номер 42. Петър Дънов. Телеграма номер 48. Подадена от Нови пазар, 18 юли 1900 година в 5:30 часа вечерта. Приета в Бургас, 18 юли 1900 година, 6:20 часа вечерта. Бургас. За Пеньо Киров. Отговорете, ще тръгнат ли тази седмица? Дънов. Номер 39. Пеньо Киров, отворено писмо. Град Бургас, 25 юли 1900 година. За господина Петър Дънов, хотел Орел, град Варна. Брате Дънов, пристигнах благополучно. Добре ме посрещнаха, но днес съм малко неразположен, види се, от морето. Друго нищо особено няма. Сега чакам да се оталожа малко и с Божията воля да почна наново, нов живот. От всичките съобщения, Тодор нека вземе преписи за ръководство. От твоя страна, ако има да ми съобщиш нещо, направи това по Тодор. С поздрав до всички ви, Пеньо Киров. Номер 43. Петър Дънов. Телеграма номер 108. Подадена от Нови пазар, 6 август 1900 година, 10:30 сутринта. Приета в Бургас, 6 август 1900 година, 12 часа. Бургас. До доктор Миркович. Свободен да напусне. Поздрав, Дънов. Номер 44. Петър Дънов, отворена карта. Нови пазар, 12 август 1900 година. Любезни брате Киров, мисля, че съм ви длъжен едно отворено писмо. Вашето приех във Варна от тогава насам, види се, много неща се извършиха. Питате ме как отива всичко за сега. Аз има да ви съобщя някои други неща, но това оставям за после. Поздрави доктора, а тъй също и брат Тодор. Поздрави и господин Велчев. Надявам се да растете във всяка благодат. Докторът ме запита за една ваша работа, но и досега не сте ми обяснили кои са причините за вашето настроение. Разправете ми за разходката на Тодор, как я свърши. Вас викаха ли ви за войник и готвите ли се? Няма съмнение, работите ще вземат най-после добър край. С поздрав, ваш верен Петър Дънов. Номер 40. Пеньо Киров, град Бургас, 15 август 1900 година. Любезни ми брате Дънов, писмото ти получих, благодаря ви.
Аз от една седмица време все желаях да ви пиша, но рекох стеклите си обстоятелства в това време в живота ми да дойдат в една хармония помежду си, че тогава. И сега, като кажи речи, те се уравняват и аз се виждам свободен да ви пиша подробно за всичко. Още като се завърнах след няколко дни, на мен ми се обърна вниманието от Духа Божий върху това да се остави сега началното учение Христово и да се водим към съвършеното. Евреите, 6 глава, 1-3 стих. Аз разбрах, че ми се казва, че не е само достатъчно до тука, но се иска от мене, след като съм извървял този път, да се не спирам, но да продължавам пътя си. Мисля, разбираш ме какво се изисква от мене. На 2 август ми се даде вътрешно това съобщение. Духът, който те ръководи, това съм аз, Михаил. Аз постоянно ще те опътвам, стига ти да бъдеш послушен на всяко мое повеление. Аз питам, но дали той повеление е съгласно с волята Божия? О, то е съгласно и аз в името Божие ида при тебе. Отделно казано, аз съм Йова, Йехова, Бог твой. Бъди винаги готов да слушаш гласа ми. Чадо мое, тебе те очаква велика стрепет от света, но не бой се. Аз съм с тебе, нали и за това си призван и за това се молиш ти самият постоянно. На 5 август по една чужда грешка по в службата ми стана въпрос и след като се разясни работата, не наказаха виновния, но мен и един друг. Аз, който ни най-малко не бях виновен по това. Мен ми стана мъчно, понеже има и свидетели, които знаят същински работата и моята невинност. Но началникът, без да изследва всичко, ме глоби с 5 лева. Мен не ми беше мъчно за тях 5 лева, но защо аз, който не съм в държавна служба, до сега нито помъмрен, да се видя глобен и то без вина? И тъй в това време ми се даде вътрешно това. Ти не дей се оскърбява. Това е за твое добро. Ти ще напуснеш засетните не мисли, има кой да промислява за тебе. Какво би се научил ти, ако останеш още тука? Ще има ли някой полза от тебе и ти сам ще имаш ли полза от себе си? Мисли така, можеш ли да служиш на делото Божие за спасението на душата си и за покриване на грехове, именно като стоиш още тука в тази работа? Волята на Небесния ни Отец е да излезеш ти от тука. Пълно упование имай. Няма да бъдеш оставен, макар и да претърпяваш оскъдност. Пак ти ще бъдеш по-весел, отколкото сега. Тревите, ако растат по полето, цъфтят и прецъфтяват, за себе си ли правят това? И ти не се ли сещаш, че не си свой си, ти имаш господар, и като слуга на господаря на всичките господари, имай радост, защото ти не си вече който мислиш за себе си, но господарят. 5 август 1900 година. След съобщаване горното на Тодор и доктора, Тодор казваше, че аз се мамя и затова реши да ви пита чрез адреса на доктора, затова беше и тази телеграма. На 6 август, неделя, докторът аз и Тодор имахме следното съобщение. Зърното посято във вас вече дава плод. О, много е скръбен адът за вази. Няма вече отлагане, делото Божие крачи гигантски. Христос е начело във всичко, само бдете и молете се, защото не знаете духът, кога ще се излее над вази. Това ви казвам, за да не се намерите някак неприготвени и да оскърбите духа. Очаквайте благословението като чада Божии. Бог е винаги с вази. Да нямате съмнение в молбите си. Успехът ви ще е винаги с Господа. Да, пак повтарям,
да нямате съмнение в молбите си. Бъдете разумни в исканията си към Господа. Аз, Емануил, с Богом, братя мои, 9 часа сутринта. След даването на това имахме разговори и за други работи, между които беше и за моето напущане. Той ми казва, че аз все съм бил бърз във всичко и че волята Божия не била аз да напускам работата си. Добре, казвам, но моите сърдечни помишления, които аз ги имам като казано от духа, не са ли верни? Верни са, казва, но истински не можеш да ги разбереш. И при запитване от брат Тодор, ти как ще отговориш? Каза, че тъй, както казва той. Казвам, защо ти казваше във Варна, че аз други път няма да се явя? Ако и да те викаме, освен когато втори път се съберем, и когато само бъдеш призован в името Божие, на този въпрос ми замълча. А пък аз, при упрекването на сърцето ми, не се поколеба нито за минута да склоня да остана на работа, но силно желание се прояви, за да напусна. И зададох му мислени въпроси, но той не можа да ми отговори, като каза, че такава е волята Божия, за да не могат да ми се четат помислите. След като си отидох у дома в 10:30 часа сутринта същия ден, 6 август, без да знам що да мисля, молих се и получавам чрез вътрешно чувствание, или да кажа по-право, и аз не зная като как, понеже понякога ми дохождат куп мисли отведнъж и не съм в положение даже всички да запомня следващото. Бог е много милостив към теб, слушай гласа му. Това, що е казал на тебе, то е истина, другото изпитване. Тъй както съм утвърдил в сърцето ти, тъй следвай, а другото, то е, за да се опиташ, доколко си ти верен към благия си баща. Не видиш ли, че не се може да ти отговарят на мислените въпроси? Те истината говорят, но не съзираш ли, че е утаено от тях това, което се дава в твоето сърце? Ти си призван да прославиш Бога твоего, светът да се зачуди на силата Божия в тебе. Ти снемаш мирото, духа от небето. Следвай, не бой се. Аз, който съм ти обещал и на твоите братя, че ще ви давам всички свети мисли в сърцата ви, и когато те ви се дават, ще се съмнявате ли? Чада, слушайте съветите, които Бог в тайното на сърцето ви говори, те са истинни. Амин. Амин. Следобед същия ден, като се събрахме, както бяхме решили, докторът извади и яви получения телеграфически отговор от вас, и аз им явих това, що ми се даде, и така аз хвалях и славях Бога. На 7 август напуснах и първия страх се яви в мен и взе да ме мъчи. Аз не искам уж да се плаша, но той ме гризеше и така поминах 2 дни. На 9 август сряда, както се молех, ми се внуши, че ми трябвала надежда. А пък аз никак не съм искал този дар. Може някогиш да съм поменувал за него, но и то без да съм чувствал неговата нужда. И в същото време ме облече една сила и в 2 точки на главата, именно над душевните способности, по-отгоре, от 2 страни, колкото по 1 нокът на палеца, почувствах сила и самите тях, и страхът изчезна от мене. Дирих го после, но той не се намери и аз, тъй освободен, целият ден хвалих и славих Бога. И сега и да мисля, не мога вече за такива страхове. Но знаеш, че вече, още като се върнах от Варна, жена ми беше дала един подарък за 10 пари. Една котва, игла за вратовръзка. Аз не помнях на какво е това емблема, но после след време, като беше ми се дал вече дарът, намерих в Евреите 6:19, че е било надежда. И тъй тя несъзнателно ми е давала това, от що съм имал нужда. На 13 август ни се даде
следващото съобщение. Аз, Натанаил. Мъдрувайте, що е волята Божия да сте препасани като възлюблени чеда Божии. Не се устрашавайте в нищо, имайте любов божествена помежду си, защото само тогава ще получите всичко, що ви е нужда. Вдайте се в ръцете Божии и ще почувствате Неговото чудно подкрепление. Не се надявайте на человеци, защото в тях има повече оскърбление, а по-малко добродетели. Ще се обърнете в Господа всецяло, и то за скоро време, само бдете и молете се. Ще разнесете славата Божия по всите краища на земята. Бъдете готови за благовестители. Аз се радвам много за вас. Лицето Божие ще просветне във вас. Аз съм пратеник Божий. Не ви лъская. Вярвайте в думите ми. Съмнението ви ще изчезне. Мъдрост ще ви се даде. Само не се колебайте. Това е условието. Крепете се в Господа, с Богом. Вечерта в 5 часа и нещо на същия ден имахме общи съобщения. Яви се Михаил и между другите въпроси, що питахме, каза за мен Пеню, че Бог ще ми даде божествено богатство, което ще радва всички ни. Аз представих условие и то се прие, като ми се каза, че и по-рано от условието ще ми се даде. На 1-3 август, ако се не лъжа, в махалата ни имаше едно 9-месечно болно дете, което нито умираше, нито оживяваше. Докторите не можаха да му помогнат. Показване на жена ми, види се, те искаха да му помогна аз. Аз отказах. След няколко пъти настояване, казвам на жена си да им кажа, че ако вярват, че Бог може да направи това, добре, ще отида. Най-после те казали, че вярват. Питам жена си и тя вярва ли? Казва, вярвам, защото ти 2-3 птичета с молитва са живи и много пъти, като сме болни, ти ни помагаш с молитвата си. Отивам и виждам, че детето си извърта главата назад и коремчето му подуто. Помолих се на Бога тайно, магнетизирах го и след това казах да хвърлят турената лапа на коремчето му. И помаза го в името Божие с дървено масло и още в ръцете ми взе да плаче. Магнетисва го след това още 2 пъти и сега е здраво. На 31 юли тази година получих писмо от Васил Козлов, той сега се намира в град Париж, Франция, в което те нарочно поздравява. С нощи заедно с твоето писмо получих една отворена карта, в която ми явява адреса си. Той е следващият. Името и презимето Булевард Волтайре, 83, Париж. Докторът ще си ходи в края на идущата седмица в Сливен. И тъй, след като ти разправям всичко до тука, искам в името на истината да ми кажеш относително лично казаното ми, знаеш ли нещо ти. Аз сега съм бодър, добър. Всичко оставих да уреди Бог за мене и какво трябва да правя. Той да ме научи. По запитването ви, викаха ли ме като войник и какво мисля аз по това ще кажа. Аз размених мисли и мнения с Николай и други, но аз не можах съвършено да се съглася с тях и най-после, за да не реша сам това, исках съдействието на водителите. Но и те ми казаха, че не могат да ми отговорят. И днес ми се отговори от Михаил, че Бог ще ме научи как трябва в такъв случай да постъпя. Аз обаче бях на това мнение, че не трябва да отида и намогванията ми са тези, че ние трябва да воюваме като Христови войници против Сатана, плътта и греха, за да се удостоим за небесното царство чрез заслугите на Спасителя. Обаче казвам, че този въпрос е много деликатен. Не е лесно човек да го прекара без критика. Извинявай ме, любезни ми братко, ако виждаш, че зле мисля и върша някои неща, ела ми на помощ с съветите си. Аз ще чакам отговора ти и наставленията ти по всичко казано в писмото ми до тук. Нарочен поздрав
от всички ни. С искрено поздравление от мен, твой брат Христа Господа Пеньо Киров. Тодор благополучно си дойде при това и с по-малко път и труд. Като се върнах, в края на юли или в началото на август, аз имах дадена милост от Бога. Една вечер вън в къра се молих заедно с Арменчето и за самото него се молих. Чух в сърцето ми много отчетливо, че ми се казва: «Чадо мое, чута е молбата ти», и още две мисли. Ох, колко сладко беше това, комуто е казано, той знае. Аз на часа ги казах на Арменчето и то се разплака като дете, защото чувстваше силата на духа, и един от духовете ни каза, че да се не боим от войната, защото Бог е с нас. Номер 45. Петър Дънов. Нови пазар, 21 август 1900 година. Любезни брате Киров, писмото ви от 15 того август приех. Мене ме радва вашият успех и растението в благодата и познанието на Господа Исуса. Дано да даде Господ, щото да има повече от ония, които да пророчестват и проповядват за Христа. Онова, което Духът Господен ви диктува в сърцето, е вярно и истинно. Само внимавайте да ви не прелъсти похотливостта на сърцето, от която врагът на нашето спасение се ползва. Да се прославим с Христа, значи да страдаме с Христа и да се съразпънем с Него. Приближаването ни към Бога зависи от послушанието ни. Колкото повече сме готови да слушаме Негова глас и да изпълняваме Неговата воля, толкова сме Му по-благоприятни. Колкото нашата вяра е по-често сърдечна, по-искрена и на лице приятна, толкова повече Божията любов в сърцата ни е пълна и съвършена. Христос ни е съобщил всичко, каквото е чул от Отца си. Нам е дадено да разбираме тайните на Божието царство. Господ ни е възлюбил и е дал себе си жертва за нашето изкупление. В това няма никакво съмнение. Деянията на апостолите, глава 22, стихове 15-16. Христос казва на Петра: «Ела, ще те направя ловец на человеци». Евангелие на Матей, глава 4, стих 19. Ето длъжността на всякой ученик Христов е да лови и привожда человеци грешни при Христа. Разбира се, че тази работа е деликатна и при това трудна, но Господ е казал: ако е някой оскуден от мъдрост, нека проси. Който е богат с всичко, няма да ни лиши от нищо добро. Но, приятели, да ви кажа едно нещо, и то от Господа. Унази вее още духът на маловерието. Ние ставаме причина много пъти да се изкусява Господ посредством нашите слабости. Повикването на Емануила и вашата неготовност да вярвате в неговите думи огорчава Господа. Тази слабост аз я забелязах още във Варна. Ще кажа писанието: да не вземаш името на Господа Бога твоего на празно. Изход 27. И не разбирате ли още, че Емануил е едно от святите имена Божии?
Да ви кажа право, моят дух е бил за дълго време огорчен в мен. И аз знаех, че има някакъв спор помежду ви. Вие викате Господа в името Емануил и после го питате, не е ли казал, че идущата година или следващия път, кога се съберем, той ще дойде. Това е повече от оскърбително за Господа. Аз, от моя страна, постих и се молих на 18 август, миналия петък, за да ни прости Господ този неволен грях. Сторете и вие същото, моля, идущия петък на 25 август, т.е. всички, ти, Тодор и доктора, за да ни се прости този грях, който сте сторили неумишлено. И знайте, че втори път, за да призовем Господа в името му Емануил, ще постим една седмица в пост и молитва. Гледайте на край време да не изгубим Божията благодат. Мен ми е много жалко. Но знайте, Господ, защото ни люби, затова ни наказва. Емануил е Господ на нашето спасение. Той се вика още Господ с нази. Имайте страх и почитание към това име. Не трябва да огорчаваме Духа Христов, Духа, който ни благослови и привлече при Господа Бога нашия Спасител. Ето защо се явява Михаил при Вази. Той е носител на закона Негов или Йехова е свят. Не знаете ли колко наказание понесе Израил от Ехова за своето непослушание? Ето, за това ви се е явил Михаил, да ви съобщи, че послушание се иска и нищо друго. Нека всяка лека постъпка да даде място на добри и святи дела от наша страна. Ние стоим пред лицето Божие и сме длъжни да ходим достойно в своето звание. Бог ни обещава повече, отколкото ние сме достойни. Той ни казва чисто и ясно, че ще ни води, ще направлява нашите пътища, ще урежда бъдещето ни, ще ни отвори широко вратата за работа и ще благослови всичките ни трудове. И ще промисли за всичко, от което се нуждаят нашите души. Всякому ще му се даде това, което му е непотребно. Ние трябва напълно да следваме диктованията на Христовия дух. Не казва ли Христос на всяко място, че вярата е необходима? Тя е вътрешният разум на Божественото управление. Тя е силата на Божията благодат. Когато Бог мисли и промишлява за нас, в какво има ние да се съмняваме? Нима ние трябва да мислим, че Господ иска да ни направи да правим глупости с нашата вяра? Да не бъде, както казва апостол Павел. Вярата е осъществление на уния неща, които се не постигат с нищо друго, освен с нея. Нека всякой да пази своите обещания. Да не мязаме на хора, които днес вършат едно, а други ден мислят друго. При това, не се заблуждавайте с мисълта, че нашите мисли са оттаяни от небето. Не, там всичко се знае. Ние сме отворена книга. Господ знае помишленията на сърцето ни и затова желая да ни избави. Няма нищо скрито покрито. Поздрави брат Тодор и брат доктора. Желая ви Божието благословение. Поздрав ви пращам от Господа. Четете думите му
14 глава на Йоанна. Ваш искрен брат Дънов. Поздрави Николая. За службата не ще има нужда да я упражняваш. Божиите благословения са за бъдеще. На теб, на Тодора, на доктора. А най-после и на мен, Господ се е определил по нещо добро. Номер 41. Пеньо Киров. Отворено писмо. Град Бургас. 31 август 1900 година. Любезни брате Дънов, писмото ти получих. Благодаря за съвета ви. Аз виждам, че Сатана ме преследва, защото много неочаквани неприятности изпъкват в живота ми. Види се по-право да се каже, че аз сам си ги причинявам. Тук ще замълча за сега. Писмото ми е: какво ще кажеш ти за войната, войниците и въобще по този въпрос относително за нас? Как да се постъпи? Докторът се замина преди да ти получа писмото. И аз му писах: приеми сърдечния ми поздрав. Твой в Христа Господа Пеньо Киров. Малко пише, защото тази вечер зле съм разтревожен повече от един най-лош човек. Номер 46. Петър Дънов. Отворена карта. Нови пазар, 1 септември 1900 година. Любезни брати Киров, съобщете ми нещо относително господин Козлов. Пише ли ви той защо е отишъл в Париж? Казва ли ви за колко време ще се бави? Докторът заминали за Сливен. Извършихте ли това, за което бях ви писал? Надявам се да сте добре и да бодърствате за доброто. Нека у вас да царува умът Христов. Всичко изпитвайте и доброто дръжте. Как е Тодор? Расте ли? Има някои и други въпроси, на които ще ви дам един положителен отговор, но за сега ще трябва да потърпите. Няма съмнение, че за бъдеще има да се появяват и други. На мен ми се даде едно цифровано съобщение от числата 63 и 66 и още не съм имал време да го разчленя. Изискват се математически изчисления. Пишете ми нещо важно, ако има за доктора и брат Тодора, а тъй също и за вази. Аз не съм писал още на Козлова, понеже не ми е останало време. Поздрави от мене Николая. 3-4 думи отново изречение не се четат. Работа, която желая да свърша, колкото се може по-скоро. Приемете моето искрено поздравление, ваш верен Петър Дънов. Номер 42. Пеньо Киров. Град Бургас. 10 септември 1900 година. Любезни ми брат Дънов, получил съм както затвореното ти писмо, тъй и отвореното. Само че това последното ще се получи на
7 того, септември. Изпратеното ми отворено писмо от 31 август, вярвам да сте получили. Аз ви се оплаквах нещо, за което ще поразправя сега накратичко. След моето поведение спрямо Господа, за което ни беше писал в затвореното си писмо, и нашето съзнателно каяне, за този ми неволен грях, аз и за напосле не останах ненаказан. Мене най-първо ме натиснаха лоши помисли, няколко дни наред, после това дойдоха лоши изкушения и тази вечер, когато ти писах отвореното писмо, аз се бях зле раздразнил от страна на съпругата ми и баба ми и ще кажа, че слава Богу, че не даде на устата ми да произнесе лоша дума. При всичко, че бях отвън себе си от отношенията им. Сатана не се спря до тука. Той почна да действа чрез слабостта на тялото ми, чрез страстите, за да не ходя в святост, както духът на съвестта ми диктува. Но зле страдах до този ден. Днес пак припаднах при нозете Господни и Господ се смили за грешния свой пеню, възвърна мира ми и ме утеши. Днес той ни прати Йосифаил, който да донесе радостната вест, че Бог ни призовава и ще чуете гласа му и душите ви ще възиграят от радост и че призванието скоро щело да бъде. И след като ни даде и друго наставление и насърчение, ни остави. Сега пак ме дразнят домашните ми, но дано Бог ме отърве. Няма що да кажа повече. Кръст е това, трябва да се носи. Той е нашето воювание сега в Господа. Ето на, такива сме ние сега, на край време. Васил ми писа и друго писмо. Обаче не ми явява, кога е отишъл в Париж, нито пък до кога ще е там. При всичко, че го питах за тези работи. Но виждам, че той има съобщение, защото ми казва, че въздаянието, което те очаква от Оногова, е голямо. Приеми сърдечните ни поздрави от мен и брат Тодор. Твой в Господа Христа, Пеню. Номер 47. Петър Дънов, отворена карта. Нови пазар, 11 септември 1900 година. Любезни брати Киров, отворената ви картичка получих. Относно въпроса по клетвата, ще трябва да го оставим за в бъдеще да озрее. За сега види се Господ, не ще ви изложи на изпит да го решавате. Но според духа на Евангелието и според ясните думи Христови, ние никога и при никакви условия не трябва да даваме обещания никому, които са противни на Божия закон. Ние сме свободни пред Бога и не трябва да жертваме Божествената свобода за нищо под небето. За нас върховното добро е волята на Бога. Онова, което Той изисква от нас, Него и трябва и да вършим, без никакви съображения от страна на света. Не бойте се, казва Христос, от онези, които убиват тялото. Евангелие на Матей 10:28. Война за сега няма да има.
Надявам се да сте добре. Пазете сърцето си. Или по-добре, уповавайте на Господа. Защото лукави са дните. Лукавият обхожда земята, търси причини. Имай мир. Поздрави брат Тодор и Николай. С поздрав, ваш верен Петър Дънов. Чети 7 глава от Притчи. Номер 48. Петър Дънов. Нови пазар. 16 септември 1900 година. Любезни брате Киров, плътта е немощна. Ето защо Господ казва: будни бъдете и молете се, да не би в изкушение да влезете. Евангелие на Матей, глава 26, стих 41. Това е за ваш изпит, понеже Бог така благоволява. Възлюблени, не се чудете за огненото изкушение, което става на вас за изпитание. 1 Петър 4:12. И пак казва Словото Божие: братя мои, вземете пример на злостраданието и на дълготърпението на пророците. Послание на Яков 5:10. При това, нека се помни, в любовта страх няма. Усъвършената любов пропъжда вън страха. 1 Йоан 4:18. Укрепете се прочее във вярата си и ходете целомъдрено, а Господ е верен. Ето що казва Писанието. Духът сам ходатайства на нас с неизказани въздишания. Послание на Римляните 8:26. Не си ли узнал още, че когато страдаме ни, че и Господ страда с нас заедно? Той понася винаги половината от скърбите ни. Има много неща, които бих ти казал, но не си още духом готов да ги проникнеш. Но с време е Духът Божий, който сега работи в твоята душа и чисти сърцето ти от минали грехове, за да го приготви за храм на Божието присъствие, ще те осветли. Ти още не осъзнаваш напълно своята слабост и от колко неща имаш нужда. Божията благодат трябва да преобрази твоето сърце, що казва Павел на едно място. Не сте се противили още до смърт. Евреи 12:4. Прочетете Павловата опитност във второто послание. 2 Коринтянам 11:24-31. Аз ти пиша тия неща следния дух. Давай наставления на мъдър и ще бъде по-мъдър. Учи праведен и ще нарасне в учението. Пророци 9:9. Аз се моля за вас, защото Господ да ви крепи, да уяквате постоянно в Неговата сила. Неговата сила обаче се показва в нашата немощ. Когато съм слаб, тогава съм силен, казва Павел. И това е вярно. Не бой се, мало стадо, защото Отец ви благоволи
да ви даде царството. Евангелие на Лука 12:32. И ето, аз съм с вас дар за всичките дни до скончанието на века. Евангелие на Марко 28:20. Ето това е нашето постоянно утешение, че Господ е с нас постоянно и ни ръководи, насърчава и утешава. Колко е радостно да се страда за Него, да имаме присъствието Му. Ако по някой път умът ни или сърцето ни, ако се помрачава, то е от някоя слабост. Нека се трудим всякой ден да извършваме своята длъжност, доколкото я разбираме. А за другото Бог ще промисли. Славата, която ни очаква, тя не е за този свят. Ние ще бъдем облечени в нея, само когато го видим и станем подобни Нему. Колкото за престоя живот, има да носим скърби, страдания, хули, поругания и всичко друго, което Бог, нашият небесен баща, ще види за добро да допусне. И тъй, нека се не мамим повече от този свят, нито да очакваме нещо извънредно. Господ е вече с нас. В това няма съмнение. Духът му е наш водител и просветител. В най-тъмните минути на живота си, когато страдаме най-много, когато се измъчваме в недоумение, Господ е най-близо до нас. Толкова близо, колкото че ти говоря аз сега. Имаш ли някое съмнение в моето писмо, че не съм го писал аз, твоят приятел, сега? Вярвам, че нямаш. И защо? Защото познаваш почерка ми, слога на писанието ми, духа, който винаги прониква моето писмо. Добре? Не си ли се научил още да познаваш кога присъства Господ при тебе? Ако не си научил белезите, нека ти кажа. То не е в никоя светла заран на живота ти, нито ти в благополучието ти. Но в някоя тъмна нощ, когато усещаш болка и страдания и когато усещаш, като че си забравен и отхвърлен от всички, тогава е Христос най-близо до теб. Тогава Той идва сам да те утешава като приятел, като спасител и добър баща. Сега, любезни братко, разбираш ли какво е християнската опитност? Аз ти казвам това, което съм чул и научил от Господа. Дългите страдания и скърби в живота ми, които съм посрещнал от самото си детинство, научиха ме на едно нещо, на моята слабост. И аз казах душата си посред тая безнадежност: Господи, Ти си моя надежда, спасение и сила. Твой верен Петър Дънов. Номер 43, Пеньо Киров, град Бургас, 26 септември 1900 година, до град Нови Пазар. Любезни ми брат Дънов, писмото ви получих. Благодаря за съветите ви. Не се свини от това да ме съветваш. Аз желая това. В по-първото си писмо не можах да изявя някои въпроси, тъй както се следва. Тъй, например, думите: за да не ходя в святост, аз исках да кажа, че понеже решавах сърцето си да се предавам само Господу,
И не можах да направя това по причина само на жена ми. Колкото за да бъда целомъдрен, Бог отпреди 6 и нещо години ме е запазил. Тоест, преди да се задумя и този грях съвършено е изхвърлен от мен. И то веднъж за всякога. Павловите думи за противение до смърт. Евреи 12:4. Аз в страданието ми точно се цитираха в сърцето ми. Казваш ми, че има много неща, които има да ми кажеш, но че не съм бил готов духом за тяхното приемане. Аз желая да ми съобщаваш, що горе такивата, щото с течение на времето, в катадневния ми живот, трябва да има някои такива неща, да ме интересуват и да ги изучавам и прилагам в живота си. Аз каквото съм чул набързо от тебе, преработвам си го и с приемането му то става и мое. И вярвай, аз на твоята вяра частно не съм противен, но съм съгласен. Докторът тези дни е тука по работа, относително уреждане въпроса за земите му. Той ме задължаваше да питаме по един въпрос духовете, но Михаил ми каза да се отнесе до тебе. И ето този въпрос. Имало една жена, която била преселница в Сливен. Мъжът е умрял и оставил 5 деца. На съдни се явява Господ Исус много пъти и казва да отиде да живее в текето на Свети Илия при село Касъмово, Сливенско, което теке и турците го се били и имали за свято. Така тя раздава децата си и отива да живее там, както е казал Господ да прави. Тоест, да се моли и всяка неделя да свети вода. А като нямала средства, просила от тук от там, за да прекара зимата. Сега докторът пита, каква е тази жена и заслужава ли да й се помогне и светецът какъв е и от каква народност. Аз моля, след като се уведомите, явете му направо. Днес се молихме да дружно Господу, за да ни прости миналия неволен грях и да ни благослови. При това искахме присъствието Божие в името Емануил. Ето що ни се каза. Аз, Емануил, пратеник Божий. Бог е с вас. Стойте при Господа и не се бойте. Вдайте се в благодатта му. Братя, радвайте се, че любовта Божия е велика към вас. Аз ви нося радостната вест, че Бог ви прощава, защото сте възлюблени Господу. Господи върху вас. Георги, радвай се, че работите ти взимат добър край в Господа. Чака се вашето обединение в Господа и благословение ще се излее върху ви. Бог ще ви дари с благодата си и тогава ще ви познаят. Аз си отивам. И когато ви потребвам, викайте ме с пълнотата на сърцето ви, а иначе е грях ваш. Мир вам, братя мои. На Тодор на 16 того септември около 10 и нещо вечерта случило му се едно нещастие. Щял без малко да си извади дясното око с земперлика на вратата. Разцепила се веждата и горния клепач
2-3 см и очната жлеза излязла. После намира един хирург, доктор, измиват раната, зашиват я и го превръзват. А сега е хвърлил вече превръзката. Така, щото щеше да остане с едно око. Михаил каза, че е от дявола това. Но Бог от голяма милост го избавя. Аз привременно работя в финансовото управление с една нищожна заплата, но слава Богу и за това. Нашият ученик в Господа, арменчето Мелкон, домъчнява му от тук нещо си, от домашните му, и като недоволен от положението на вярата си в Господа, отива във Варна, в пастира Тодорова. Този последният, вместо да му помогне нещо, съвършено го объркал. Не знае какво са говорили, но той ми казва, че Исус Христос е Бог и че вие, т.е. ти, сте имали голяма грешка, гдето сте се занимавали с спиритизъм и че книжката «Вечните истини» е била невярна и богопротивна. Като за това му показал в Стария Завет, там, гдето се пише, че е проклет всякой, който се домогва до гадния. Безпрощателство и мъртво въпрощателство и други. Но той, види се, малко понятие има от истината и не знае, че трябва всестранно да се гледа на Словото и че всяко нещо на мястото му да се разбира. И не знае, види се, че Бог праща ангелите си да услужват на тези, които ще наследят спасение. Евреи 1:13-14. И така, вместо вежди да изпише, изважда очи. Мелкон е искал да се види с вас и ви писал чрез него. Сега, като се завърна, няма напрежение и мир и се кае, за гдето се е срещнал с него. Казва сега, не зная кой е правият път, кого да слушам. Приеми сърдечните ни братски поздравления от мене, Тодор и Николай. Твой верен в Господа Христа, Пеню. Докторът си замина. Номер 44, Пеню Киров, град Бургас, 5 ноември 1900 година, 10 часа и нещо преди обяд. Съобщение на Пеню и Тодор. Аз, Гавраил, пратеник Божий, възкликнете и възвеличете Господа за Неговите велики милости. Ето, Духът Му ще се излее върху вас и то скоро. Сега ще стоите препасани като войници Христови. Господ няма да ви остави в това униние. Ей, Господи, именно за тази любов ще те хвалят Твоите чеда. Гледайте, рабчета, с предвъзбание да ходите. Аз ви нося веста и то радостна, не бойте се. Бог от великите си милости не ще ви лиши. Не бойте се, защото ви ще победите света. Желанията ви ще изпълни Бог. Хвалете Господа на всяко време и място. Да изпратим ли пари за Тодоровата сестра, за да дойде? И той е желанието Божие. Бдете и молете се и изпитвайте се, стоите ли на обещанието си. Отивам,
мои любезни, с Богом аз съм всякога с вас. Брате Дънов, чакаме за твоите братски съвети. Добре сме в Господа за сега. С поздрав, верни в Господа твои Пеню и Тодор. Номер 49, Петър Дънов. Нови пазар, 8 ноември 1900 година. Любезни брати Киров, надявам се писмото ми да ви завари радостен и весел в Господа. Това е най-голямото богатство за душата на един верующ. Да има мира и благословението на Светия Дух Божий. Аз съм уверен, че вие растете в благодат и познание. Вашето последно писмо приех, прочето го внимателно и разбрах всичко, което ми пишете. Бъдете спокоен. Аз винаги добре ви разбирам. Зная стремлението на духа ви. Зная, че Господ ви води. Нен ми е драго и приятно за вашия духовен успех. Изпитните в нашия живот, колкото и тежки да са, имат своето добро предназначение от Господа. Желанието на нашия небесен баща е да се усъвършенстваме вътрешно във всяка добродетел и истина. Затова именно се изпитваме. Надявам се, тъй също и брат Тодор да расте и уяква. Аз имам да ви съобщя една радостна вест. Господ ми е дал тук наскоро няколко души приятели. Двама от тях особено се интересуват Господа. Единият е млад, другият е на средна възраст. Господ сега ги въвожда в тесния път в своето царство. Миналата неделя ходихме да се разхождаме вън от града и имахме добър разговор. На младия приятел му дадох едно евангелие. Той е твърде разумен младеж. Свършил е четвърти клас, но е беден и види се, затова и Господ го вика. Той винаги търси бедните. Има още един, който ме е задължил да му доставя една Библия и едно евангелие за в джоб. Ето, Господ ни е поменал. Той вижда нашата немощ. Ми не се разполагаме с пари, но Господ е нашето богатство. Молете си и вие за успеха на Божието дело. Нека Господ да го извърши, както нему е угодно. Аз писах на доктора и му обясних всичко, което беше потребно. Има да ви кажа, брате, да пазите простотата на вашата вяра. Търсете от Господа дара на Неговия свят дух, за да ви осенява и просвещава винаги. Напуснете всяко страх, всяко двоумение и бъдете с един ум, както е бил Господ наш. Обещанието е дадено нам. Не бой се, мало стадо. Отец ви е благоволил да ви даде царство. Евангелие на Лука 12:34. Надявам се да чуя добри неща от вас. Има да ви съобщя и други неща, но тях не желая писмено да ви ги предавам. Тях ще ви ги съобщя, когато ви видя с Божието благоволение. Моля, съобщете ми как отива всичко в Бургас. Поздрави брат Тодора и Николая, нарочно от моя страна, а тъй също и господин Пачеджиева. Господ на мира да ви съхранява в величието на своята благодат. Оставам ваш верен Петър Дънов. От Козлов имате ли някое писмо наскоро? Как е арменчето? Поздравете го от мен и му кажете, че ако той търси усърдно Господа, той ще му се открие. Нека да знае, че Господ Исус го люби
и че може да го спаси, стига с той да вярва в неговите думи и да се старае да живее според тях. Нека да се не смущава. Господ на спасението е един. Аз съм пътят, аз съм истината и животът, казва Господ. Йоан 14:6. Тайните неща на Царството Божие, които остават неоткрити, тях ще учим за в бъдеще. Сега едно е важното – да възприемем Господа в душата си, да се съвъплатим с Него и да възприемем Духа Му. Когато пораснем в сила и мощ, ще научим много други неща. Същи. На брат Тодора кажи да се пази от грях. Той има един таен грях, който трябва да напусне. Този му сърдечен грях е, който го спъва и държи и за който е пострадал. Господ го люби и затова го е избавил. Нека да знае, че любовта Господня е повече от всичко. Номер 50, Петър Дънов. Нови пазар, 12 ноември 1900 година. Любезни братя Киров и Тодор, благодат и мир да се умножи на вас с познанието на Бога и на Исуса Господа нашего. 2. Петър, 1 глава, 2 стих. Желая, братя, да ви съобщя, както Бог от величието на Неговата милост и божествената Негова сила е благоволил да дари нам всичко, що е за живота потребно, и за благочестието, за да можем чрез познанието на Тогози, който е призвал нас да участваме в Неговата слава и добродетел. Чрез благодата, на когото се дариха нам всичките най-големи драгоценни обещания, за да бъдете поради тях причастници на божественото естество и да отбегнете от похотите и тяхното разтление, което е на света. 2 Петър, 1 глава, 3-4 стих. И затова истото Господ иска да турите всичкото си старание да приложите на вярата си добродетел. 2 Петър, 1 глава, 5-8. За да може вярата ви чрез нейното небесно превъзходство да се уякчи, за да имате дързостта да злострадате за Неговото име. Обаче, за да не би добродетелта, която е в нас, да стане едностранчива и ограничена, Господ иска да приложим при нея благоразумие и знание за Божията истина и длъжността си. Но тъй като и знанието може да се изопачи и да ни придаде повече гордост и себенадеяност и да ставаме повече свободолюбиви, отколкото боголюбиви, то Господ иска да приложим на нашето знание въздържание, с други думи, да обуздаваме своите наклонности. Но тъй и като самото въздържание може да се преобърне на постничество и нетърпение спрямо другите и да изгубим от предвид благодата на нашето спасение, Господ иска да приложим при въздържанието търпение, за да бъдем готови да понасяме всичко с радост. Обаче тъй като търпението може да се обърне на равнодушие и общо презрение към всичко, Господ иска да приложим към търпението благочестие, за да можем да се надяваме и уповаваме винаги на Бога, като имаме съобщение с Него. Но благочестието, ако не се пази, може да се преобърне на фарисейство, на вътрешно уединение,
да любим само своето спокойствие. Затова Господ иска да приложим към благочестието братолюбие, за да се поразширочат тесните ни сърца. Но тъй като и братолюбието може да вземе тесни граници, да обичаме само един тесен кръжок от приятели и братя с еднакви убеждения, то Господ иска да приложим на братолюбието любов. Любов, която е заверване на всичките добродетели, която излиза вън от всички тесни кръгове и обгръща цялото човечество и цялото небе. Да любим тъй, както Бог люби. Бог толкова възлюби света, щото даде Сина Своего, Единородного, за да не погине никой, който вярва в Него. Защото тези добрини, които се намират у вас и като се умножават, ще ви направят да не сте празни, нито безплодни в познаването на Господа нашего Исуса Христа. Тъй, както се въдворявате в истината, ще ви се даде вход на вечното царство на Господа нашего и Исуса Христа. Нека прочее да се стремим към пълнотата на съвършенството, гдето царува умът и духът на Господа. Нека прочее усърдно да се молим за осъществяването на Господните мисли, да се освети Неговото име, да дойде Неговото царство, да бъде Неговата воля. Аз благодаря на Господа, който ме подкрепя със своя благ дух. Нека се радваме от Нине. Господ няма да ни остави никога. Моята душа се пълни с вечно благодарение, мир и радост. Ние сме вече в обятията на Царството Божие и отиваме с помощта на вечната благодат към дома на нашия Небесен Баща. Ние ще видим Неговото благо лице и лицето на нашия Господ и Спасител и ще бъдем в сдружението на всички свети, чада, Божии и ангели. Каква блаженна мисъл ще вложа закона си в сърцата им и ще го напиша на умовете им. И греховете им, и беззаконията им няма да помена вече. Сега моля ви от моя страна, гледайте да привлечете някого при Христа, опитайте се и Господ ще ви помогне. Помнете, братя, Божиите пътища не са като человеческите, нито Неговите мисли. Господ ни е говорил и постоянно ни говори с помощта на Святия си Дух. Нека бъдем чистосърдечни, за да приемаме Неговото ръководство. Нашият Господ е с нас. Неговият Дух ни просвещава да се не колебаем, нито да се двоумим. Той е нашата вяра, която побеждава света. Без вяра не може да се угоди на Бога. Едно чадо Божие трябва да е свободно от грижите на този свят. Ако животът ни е в ръцете Божии, не остава вече място за колебание и двоумение. Ето, аз ви пиша в името на Господа Исуса, за да се осветлите върху Неговите пътища. Аз искам ви да сте свободни и да сте за пример на другите, по пълнотата на вярата си и по пълнотата на живота си. Ето, това мое писмо е една малка проповед, отправена до вази. Тя може да не е пълна в много неща, гледана от критическа точка зрение, но вярвайте ми, тя има най-важното в себе си, Божието благословение. Аз ви говоря като един, който е натоварен да ви говори. И мога ли да ви говоря друго, освен истината,
която ми е връчена от Господа. Господ да ви благослови и умножи, да сте сила и слава Негова. Последното ви писмо приех. Да бъде благословен Господ, колко Той е грижлив, благ и благоотровен, че се снисхождава да говори, да ни опътва чрез Святия си Дух. Ние сме малки пришелци в този мир и ако Господ не ни крепеше, бурите на този свят биха ни отлесли и от нас не би останала следа. Малки цветове сме ние, които едва сега се готвим да пуснем своите пъпки. И колко е милостив Господ, не ни е забравил. Той изпровожда своята светлина и топлина, за да ни освежи и ободри духом, да се не обезсърчим и да знаем, че пролетта е близо и кога настане за нас. Ще разтворим своите чашки и първи ще пием от небесните благословения. Ние първи ще бъдем, които ще целунем първите поздравителни лъчи на Неговата любов. Поздравете Николае, ваш верен Господа, Петър Дънов. Номер 45. Пеньо Киров. Град Бургас, 23 ноември 1900 година. Любезне ми, брате Дънов, и двете ви писма получих. Благодаря Богу и радвам се, за гдето ти не си изчиташ труда, за да не пишеш. Първото ти писмо те ме заваря, както пишеше, т.е. весел. За сега аз не прекарвам твърде добре. Човек, без да има кой да го разбира в този свят, е доста мъчно. И то, когато и тез, които ти споделят възгледите, се явят равнодушни. Когато след като си дал доказателства с факти и виждаш, че те само за минута се наелектризират и отпосле останат студени към делата, знай, че е трудно. Ние тук, не зная как да кажа, стоим все колкото бяхме. Арменчето бе се отделило, но пак дойде. Брат Стоянов стои така, както го знаеш. Приятелят Велчев напредва, но и него, както разбирам, светът го спъва. Аз чакам за великата Божия милост. Бог напоследък, между другото, ми даде да разбера, че Неговата воля само в небесата става, а не и тук. Защото тука няма кой да върши волята Божия, ако и да има, но те са малко. И че венецът на любовта ни в Бога са нашите добри дела в света. И те ще са, които ще оправдаят вярата ни. Бог не остава от това да ме ръководи. Напоследък имах един сън. В него сън аз видях един път ето такъв. Последното изречение, зачеркнато от Пеньо Киров, следва рисунка на път. Той по разни начини дохожда да ме учи. Аз сега разбирам, че страданията в живота са едно условие за душевното неподобрение и че от всичко трябва да вземаме урок. Разбирам сега, че ако Бог отнеме милостта си от нас, о, то ни загинваме. В нея минута адът е готов да ни погълне. Не може, не може без милостта Божия да се живее. Аз съм дохождал в треперене, само като помисля, че ако Бог отнеме милостта си от мене, какво ще стане? Ужас ме съвзема.
От Васил наскоро имах писмо. Той е в Париж. Поздравява ви. Също и баща ви. Казва, че не бил твърде добър в Бога. Друго нищо не явява за себе си. Има да се интересуват няколко момчета тука, но не знае какво ги възпира още. Казал съм, каквото Бог даде, че това ще е. Много желая да се видим и да се порастуша малко, но и това на Бога оставям. Ти много добре ме разбираш. Извинявай за писмото ми, аз не мога добре да излагам мислите си, но знае, че ти тука ме разбираш. Светът за сега се произнася за мене, че съм меланхолик и тайнствен. Мен ме скърбят тези и други подобни неща. Приеми братското ми целувание и поздрав от брат Тодора и приятеля Велчева. Твой верен в Господа Пеню. За сега чрез брата отделно ми праща е писмата. Същи. Номер 51, Петър Дънов. Нови пазар. 27 ноември 1900 година. Така се молете. Господи, Боже наш, благий ни небесен баща, който си ми подарил живот и здраве, да ти се радвам, моля те, изпроводи ми духа си да ме пази и закриля от всяко зло и лукаво помишление. Научи ме да правя Твоята воля, да осветявам Твоето име и да те славословя винаги. Осветявай духа ми, просвещавай сърцето ми и ума ми, да пазя Твоите заповеди и повеления. Вдъхвай в мен с присъствието си чистите си мисли и ме опътвай да Ти служа с радост. Животът си, който посвещавам на Теб, за доброто на моите братя и ближни Ти благославяй. Помагай ми и ми съдействай да раста във всяко познание и мъдрост, да се уча от Твоето Слово и да пребъдвам в Твоята истина. Ръководи ме във всичко, което мисля и върша за Твоето име, да е за утеха на царството Ти на земята. Храни душата ми с небесния хляб, укрепявай ме с силата си, да успявам в живота си. Като ми даваш всичките Твои благословения, приложи любовта си да ми е вечен закон, защото е Твое царството и силата и славата за винаги. Амин. Любезни братя, това е нашата лозинка от Господа. Ние ще се отправяме всякой ден заедно в духа на тая молитва към Господа, Бога нашего. И Той ще ни слуша, когато го призоваваме от сърце и душа. Пази тая молитва като зеницата на окото си, защото е продиктувана от Духа Святаго. Опитайте ме, казва Господ, и ще ме познаете, призовете ме и ще ви отговоря, защото съм благ и благоутробен. Приех писмото ви, подвизавайте се в добрия подвиг. Каквото и да мислят хората или братята за вас, то е маловажно. Нашето призвание е любовта Божия и Неговото общение. Да се молим за всички, да ги просвети Той. Трябва да знаем, че грехът, плътта и светът са три наши врагове, но Господ е верен. В Него няма сянка на промяна. Ние ще се осланяме на Него и на Неговата сила и Той ще ни изведе победоносно. Помни, че си крепени благодат,
Няма пречка, която той да не може да отмахне. Радвам се, че твоят дух все повече се приближава при Бога. Оставяй се напълно, той да те ръководи. Времените промени в живота са преходни. Те са като годишните времена. В живота ни се върши това, което се върши и в природата. Днес може да е бурно или облачно, или дъждовно, влажно или пък ясно, със слънце и приятно. Вярата, надеждата и любовта, те са основата. Сега е мрачкаво, но иде ден и зорницата, която е на нашия хоризонт, го предсказва. Той е славен ден, блажен ден на живота. Ние сме пришелци и странници в този свят. Нашето отечество е другаде. Като свършим своето поприще, ние ще се отправим към дома на нашия небесен баща. Поздрави брат Тодор и брат Велчев. Ваш верен Петър Дънов. Номер 46. Пеньо Киров, отворено писмо. Град Бургас, 21 декември 1900 година. До град Нови пазар. Любезни ми брате Дънов, позабавих се с отговора си, но не вреди, понеже чаках нещо важно да дойде, че тогава щях да ви пиша. Сега като виждам, че това важното все се отлага, то явявам ви, че това важното беше даване клетва като чиновник, че ще служим честно и вярно на княза на правителството. Тази клетва се иска от всички служащи. Аз по никакъв начин формена клетва не мога да дам. При всичко, че тукашните евангелисти по силата на изработен устав могат да полагат такава клетва. Затова аз си умивам ръцете завинаги от всяка държавна служба. Брат Тодор приема това, но, цитирам, безсилен съм. Все казва да изпълня истината от страх за хляба. Той е болен тези дни, имаше бодеж пневмония и след помазвание в името Господне и турени вендузи премина тази болест, след която сега остана една кашлица твърде сериозна. Желая смъртта и проси да го постигне по-скоро, и то само за той, защото разбира истината, а не може да си я прилага. Ние малко не сме добре с тукашните евангелисти. Те имаха една-две седмици съживление, канеха ни често пъти и настоятелно да се запишем за членове на църквата им, но аз сам за мене се отказах, като им казах откровенно, че не мога да се съглася с тях по вярата в някои и други точки, които са твърде важни за мене, че ние си имаме призвание и съгласно него ще чакаме Господ да ни повдигне. Те ме опрекваха и предизвикаха, но аз запазих себе си. Да не имат върху ми никаква власт, защото Христос ни призова свобода. И така, тази дълга разправия стана причина, че приятелят Велчев оттегли от нас всяка духовна симпатия. Твоето писмо от 27 ноември получих. Следваме исканото се от нас. Мисля да се запиша за чужд поданик. Последното изречение, зачекнато от Пеньо Киров. Сега в това положение сме. С поздрав, твои верни в Христа Господа, Пеньо и Тодор. Честитя ви, Рождество Господне, денят.